така, сега може да прехвърляш. Уау! Супер! Страхните? Изобщо ти, ако ме е страх да не съм... Не, чакам Алекс. Браво, бе, ти си много бързо. Завърти се. Така. Сега единия карабинер. Внимавайте! Александра, закачи ли го? Закачи го! Чакай, като тръгне Александра, тогава ще се откачаш. Внимавай! Прехвърля едното. Браво! Сега стой там. Стани горе. Хвани се за въжето. Стой там, сега баткото, виж какво ще донесе. Може ли да й кажеш какво да направиш, защото тя е за първи път? Александра, стой! Откачи едното карабинерче отзаде. Сашо, ще го чакаш, И го закачи горе за същото. Не там. Не там, за карабинерчето. Горе. Не. Не, за металното ухо. Под колелцата. Стой сега така. Точно там, да. Давай, сега и другото там. Иване, засилвам си, се качвам при тебе. Стоп. Това е много яко. Когато си готова, давай. Значи, Айде, качвам на три. Не, Едно. откачи карабинера и се Две. спусти долу. Няма да гърбам, спокойно. Така е. Айде, не. Си го плите. Не. Айде, На три. на три. Две, три. Аз съм се парзувала. Хубаво ли беше? Да! Какво се казва на батко? Благодаря. Не, там. Слез от там. Какво правиш сега? Стани. Не.